При хитрости от 7 до 160 км на ура систем активного завирания усилий мери отдаленост вашего возила от возила пред вами. Че обстая неварност търчания, систем самодейно завира да се търчению изогнете али изманшате шкодо, ки би настала об морбитнем търчению. Че систем при хитрости от 7 до 60 км на ура зазна можност търка с пешцем, се на инструментни площи и отвисно от возила на просторнем заслону, прикаже рдеча опозорила лучка, заслиши па се туди звучни сигнал. Че обстая можност търчания, систем завира, по потреби толико часа да се возило попълнома остави. Та систем се активира об усакъм уклопу контакта. Ту функцио е могуче изклопити.